Депутатите от ГЕРБ се събраха на работна среща в столичния квартал Симеоново. Това се случва ден преди първото заседание на Народното събрание. Теодора Енчева е човекът, от когото очакваме информация от срещата. Добър ден, Теди. Добър ден. Какво обсъждат всъщност днес новите депутати? Около 8:30 сутринта новите депутати от ГЕРБ започнаха да пристигат с личните си автомобили на паркинга на един хотел в столичния квартал Симеоново. Всички без изключения се вълнуваха преди началото на първата работна среща на новата парламентарна група. Задачите пред парламентаристите, които заседават вече 2 часа, са следните: да се опознаят, макар че повечето се знаят, тъй като преди да се кандидатират за депутати са работили или са ръководили местните структури на ГЕРБ, да чуят кандидатурите за председател на групата и за председател на парламента и да получат свидетелствата си като народни представители от 41-я парламент. Заедно с оператора Любомир Тасев интервюирахме новите народни представители точно преди началото на заседанието. Можем сега да ги чуем и видим. Вижте, не случайно, не знам вие дали сте виждали договора за политическа лоялност, който всеки един от нас е подписал. Там изрично упоменато, че при повече от 3 безпричинни отсъствия от парламента, всеки депутат трябва да си подаде оставката и да напусне парламента. Също при гласуване с чужда карта. Това е записано. Има и декларация към договора, че ако не го спазват този договор, те трябва да извършат това действие. Семейството ви какво казва за тези първи дни? Ще бъде ли до вас? Разбира се. И синовете ми, и сестра ми се върна от Америка да ми помогне по време на предизборната кампания. Анелия Нунева, всички я познавате. Включи се с мен, разговаря и тя участваше в разговорите с хората, които ги правихме по кварталите. Просто много се изненада от това, което се случва. Трябваше да се свърши всичко това. С прословутия 20 годишен преход. С него е свършено на 5 юли, според мен. Не с прехода, с системата, която беше създадена през постепенно, след 1989 година. И която беше главната беда за България. Явно тази система беше неправилната. Вие знаете ли вече дали ще бъдете министър? Знам, че няма да бъде. Ето ви новина. Освен тази новина, стана ли ясно кой ще бъде председател на новия парламент, Теди? Да, стана ясно. Юриста от Плевен, който спечели срещу Румен Петков на мажоритарните избори, Цецка Цачева, за сега изглежда най-сигурната кандидатура за председател на Народното събрание. Кой ще води обаче парламентарната група на ГЕРБ, към този момент все още не е ясно. А има ли някаква информация, някакви новини? Обсъждали се новия кабинет, новите министри? Да, той се обсъжда, но няма новини, които са достатъчно сигурни, за да бъдат съобщени на нашите зрители, защото в момента новите депутати също са в очакване на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, който да им съобщи как ще изглежда новия парламент, как ще изглежда новото правителство, така че нека да изчакаме още малко, евентуално до утре, когато ще се появят нови имена и когато ще стартират след конституирането на Народното събрание официалните консултации за съставяне на кабинет. Ще изчакаме и ще следим темата. Благодаря Теодора Енчева с информация за работната среща на депутатите от ГЕРБ в столичния квартал Симеоново.